Здравейте отново на тези, които се връщат в моя канал. Искам да ви благодаря, че подкрепяте каналът ми, защото всяко едно гледане означава, че съдържанието по някаква степен ви е интересно и аз много искам да ви благодаря за подкрепата. На тези от вас, които попадат на мое видео за първи път, казвам се Яница Йорданова и вие сте на третото видео от поредицата, четвъртото видео от поредицата. Как обновихме нашия дом. В това видео, докато аз говоря, най-вероятно ще се задъхвам доста, така че ще има части, в които може би монтажите няма да съвсем да се напасват, тъй като не трябва време. Понякога да успокоя дишането си, вече съм в 8 месец, средата на 8 месец и доста се задъхвам от елементарни движения и дейности. Но това не ме възпира да запиша въведението на това видео. Нещата, които ще видите в това видео са основно как вече започнахме с боядисването на стаята и всъщност преди боядисването е премахването на камината, която се оказа според мен много тежка задача. Не за мен, за Ванката, но му помогнах с каквото можах. Това се оказвам в абсолютно всяко видео, но наистина е така. Старай се да му помагам колкото мога, а той милички е направо много работа свърши. Той към днешна дата е в Аруба, Хаити и по работа и се възползвам от това, че той не е тук, за да мога да свърша малко полезни неща. Много ме разконцентрира, с него съм доста по-лежерна или му помагам за някакви неща, които има да се свършат вкъщи, последни довършителни неща. Преди началото на декември месец, за нас декември, януари месец са месеци, които са изпълнени с очакване. Така че искаме да свършим с всички приготовления преди бебето да се роди, преди декември месец, тъй като стъпвайки в 8-я, в 9-я месец не знаем кога точно ще се случи най-хубавото нещо за нас. Това е следващия проект, който ще гледате, но първо искам да завърша поредицата с хола и ще ви издам, че има и част от банята, но това е в следващите видеа. В това видео все още няма да има част от банята. Гледайте, за да видите какво следва. Аз ще се включа малко по-натам във видеото, за да ви разясня какво точно става с тази камина. Тук исках да ви покажа как разпробихме тавана и как разположихме осветлението в хола. Не беше планирано да е точно по този начин, но трябваше да импровизираме и действахме на момента. Конструкциите за рапчетата. Включвам се, за да разясня каква е историята с камината. Простете пленяващият ми вид, но часът е 10 вечерта и реших просто да заснема това видео, за да не се налага да го заснемам може би следващата седмица, защото когато го оставя за уикенда, като цяло почти никога не се е случва уикенда, да предпочитам да го заснема сега. Историята на камината е такава, че тя е била замислена като истинска камина, което е супер. Обожавам такъв тип камини, които се отопляват наистина на дърва, от които можеш да чуеш пукането на дървото, просто самата топлина от такъв тип отопление е прекрасна. Аз бях много за да я запазим, но проблема с нашата камина беше такъв, че тя не беше никак дълбока, беше може би около 5 дълбочина, което в никой случай нас не ни устройваше, защото не можеш да сложиш адекватни дървета вътре, ами единственото, което може да сложиш някакви много малки дървета, като съчки едва ли не, и то се губи цялата история, то не може нито да направиш жар, абсолютно нищо. Нали, постоянно трябва да си на щрек кога след 10 или след 15 минути ще изгори дървото. Освен това, ние не знаехме, но в последствие, след като нашия приятел Венци ни помогна да премахнем тази част, която се виждаше отпред като камък, като мрамор,
Премахнахме съответно тялото, реалното, което се виждаше най-отпред, което си беше самата камина, и зад него установихме, че има като вид водна риза. Ще видите, аз съм го снимала в видеото. Тяло, което затопля водата и така го разпределя по всички радиатори в къщата, като по този начин е било замислено да се отоплява, но предните собственици, тъй като са решили, че това може би не им трябва, са пробили самата система и са източили водата, и поради тази причина всъщност са сложили такава плитка камина, която да пасва, за да не се налага да премахват всъщност самата система, която се криеше зад камината. Много объркана история и нямаше как да си го спестим това, защото бяхме решили вече да премахваме камината. Махнаха камината Венци и Иван, съответно зад камината се показа тази цяла система. Ванката трябваше да реже тръбите, което беше доста сложно, защото те са били прекарвани във времето, в което се е правил коминът, което означава, че са били като вградени в комина. Ванката се опитваше да отреже тръбите, трябваше да проследим всъщност къде свършват тръбите, дали са спряни, кой е екранът, ако съответно нещо се случи, нали, трябва все пак да сме подготвени за това. Такава беше цялата история. Съответно, като Ванката премахна тази система, която се криеше зад камината, имаше уплътнение във вид на, аз си го обяснявам като вид сгория, малки топченца, премесени с пясък. Не знам дали така се изолират камини, но тази беше по този начин направена. Нали, беше доста мръсотия и доста работа покрай тази камина. Тежкото беше, че и самата камина, и самата система си бяха много тежки да се пренасят. Дори сега, като ви говоря това, се сещам, че трябва да продам самата камина или поне да я подаря на някого. Няма смисъл да я държа вкъщи, ние няма да я ползваме. Поне да свърши работа на някой друг, който има нужда от подобна камина. Следващата история, след като приключихме с това, беше историята с боядисването. Вкъщи отидахме, харесахме боя, харесахме цвят на самите мостри. Цветът беше страхотен, виолетов, много приятно теменужено, лилаво направо, много нежен цвят. Прибрахме се вкъщи. Аз си спомням, че трябваше да излизам на рожден ден точно тогава и се оправях. Иванката каза, нали, излизай, аз ще се оправя тук с боядисването. И съм на вратата и той ме извика да дойда да видя боята. Хора, като видях боята, тя беше толкова тъмна. И се зачудих какво да правим. Бяхме взели два вида боя, едната по-светла, защото бяхме решили, че таванът ни ще е по-светъл и ще направим контраст с стените. И решихме да смесим малко от светлата с тъмната боя, за да видим какво ще стане. Съответно нанесахме на първата ръка боя. Беше доста тъмно, но няма да лъжа, след като изсъхна, нещата се подобриха. Отидахме в магазин, който беше силно препоръчан от мой колега. Четах и ревюта в интернет. Всички много препоръчваха боята и самия магазин. И отидахме точно там, но не знам, може би това е наша грешка. Хората, които са правили ремонт, най-вероятно знаят, че това, което е на мострата, е всъщност цвета, който ще получите на стената. Не са идентични, имат разминавания. Аз вече отивам с едно на ум, че винаги на стената е една идея по-тъмно, отколкото е това, което виждаме на мострата. Смесихме ги, получи се що годе добър цвят, след като изсъхна се подобриха нещата. Добавихме едни много интересни частици, които добавихме ги в светлата боя всъщност, но сега осъзнавам, че може би е трябвало да ги добавим в тъмната боя, тъй като под светлината самите частици започват да блестят, а при нас, тъй като са на тавана, няма какво да ги осветява и съответно няма почти никакъв блясък, но
това са бели кахари. Радвам се, че боята, която така много ме притесни, се оказа нещо, което към този момент на мен много ми харесва как се получи. И човек не може да избяга от природата си. Типичната българска черта, един работи, трима го гледат, само че в нашия случай двама го гледаха. Данчо тук ни поедисваше тавана. Това е процесът на грундирането. Ето тази лампа, която виждате да свети, с която осветявахме всъщност стените, дали са правилно изкурени, дали има някакви неравности, я бях намразила. Направо ни беше изпекла лицата. Уикендът ни остана свободен, затова отидахме да погледаме как Данчо кара. Ако са ви интересни клипове на подобна тематика, последвайте го, ще намерите много интересни видеа. И до скоро!